До кога смяташ да останеш? Още не знам. Имам някаква работа сега тук с тия места. Дали смяташ да ги продаваш? Сестра ми се еба всичко да копа за тебе цял живот. Добре, бе, аз ще ти върна какво ти дължа. Какво ще ми върниш ти на мене, бе? Не искам парите на майка ти да отидат на вятъра за безделници, разбрали? За социално слаби. И аз да не би да съм социално силен. На мене никой, никога за нищо не ми е помагал. Здравей, батко. Звъни ми като можеш.